Едва 5% от фирмите у нас навършват 5 години. Това показват данни на националната статистика за периода 2014-2018 година. Най-жизнеспособни са предприятията от сектор транспорт, складиране и пощи, в който 5,9% е делът на оцелелите през 5-годишния период. През 2018 активните компании в България са 352 592, което е с 1,4% повече в сравнение с предходната година. От тях почти половината не са имали нито един нает служител. До 4 работници са имали около 37% от фирмите, а едва 7% са с между 5 и 9 наети. 10 и повече служители работят в 7,8% от предприятията. Статистиката показва, че през всяка от годините средно са били създавани около 12% от активните през периода компании. Най-много са в сектор търговия, ремонт на автомобили и мотоциклети. Основната част от новите фирми не са наемали работна ръка. От всички създадени през 2017 предприятия 80% оцеляват една година по-късно, но за 5 годишен период процентът пада до 5. По предварителни данни през 2017 година 10% от компаниите са затворили и в резултат работните си места са загубили 2,46% от заетите през годината.